Уважаема госпожо заместник-министър, уважаеми изложители и гости на Интерекспо Център, позволете ми от името на организаторите и на домакините първо да благодаря на нашите партньори Български зъболекарски съюз, Български лекарски съюз, както и на целия екип, който работеше в подготовката на 46-та изложба Bull.Medica Bull Dental. За мен е чест да ви приветствам отново на този форум, който през годините се доказа като най-големия не само в България, но и в Югоизточна Европа. Интерекспо Център отваря вратите си за бизнес контакти, делови инициативи, както и за много срещи и семинари, които ще се случат тук в следващите 4 дни. Щастлив съм да ви поканя на дискусионния форум за лекарствената политика Партньорство за здраве, който ще започне веднага след официалната обиколка в зала 2. Също така искам да обявя, че за първи път Интерекспо Център ще бъде домакин на конкурса Усмивка на годината, организиран от вестник Dental Tribune, който ще бъде утре вечер, както и може да се запознаете с богатата програма на таблата. За нас е чест да сме заедно за пореден път. Пожелавам ползотворни срещи на всички участници и се надявам да се видим отново. Благодаря.